че няма да отива на цирк. Няма начин. Sabale su ticket. Sabale. Мамо! Те като бях така по-първа, те певал с къде се глупка. 4. 1, 2, 3, 4. Ще зарабаря. 2. Леле имаше късмета да спечели билети за цирка. Да, аз никога не съм печелила в такива състезания. Няма значение, момичета, друг път ще спечелите. Ето го, Лео. Ника, какво правиш тук? Родителите на Леото ме поканиха да ви поставя. Мисля за теб, хареса ли ти цирка? Не може да му да позна. Защо откачаш? Защото този цирк е гаден. Има ми хубаво. Ти се пила матката да се на салата, така стане. Удата! Ти го сме тогава!